Братя, най-сетне многоочаквания ден за разправа с вековния ни душманин дойде вече. Кръвта на нашите невинно загинали братя от турската тирания вика високо за отплата. Упорствайте, братя, в борбата. Само в упорита и дълготрайна борба е спасението ни. Нека Бог благослови правото ни дело и деня на въстанието. На 15 юли 1903 година главният щаб на Битолския революционен окръг изпраща възвание за обявяване на въстание за освобождаването на Македония и Одринско от османска власт. Въпреки че възванието е адресирано до всички жители на двете области, то е написано на български, езикът на преобладаващото население в тях. Вдъхновители и организатори на въстанието са дейците от вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Тяхната цел била извоюване на автономия за двете области, която в последствие да даде възможност за обединяването им с България. Разисква се дълго върху целта на организацията и се спряхме върху автономията на Македония с предимство на българския елемент. Не можехме да възприемем гледащето за пряко съединение на Македония с България, защото виждахме, че той ще срещне големи мъчноти поради противодействието на великите сили и аспирациите на съседните малки държави и Турция. Минаваше ни през ума, че една автономна Македония сетне би могла по-лесно да се съедини с България. Казва първият председател на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, доктор Христо Татарчев, а един от основателите на организацията Даме Груев категорично заявява: ние сме българи и всякога работим и ще работим за обединението на българщината. Решението за въоръжено въстание в Македония и Одринско е взето на Конгреса на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, свикан в Солун. В началото на януари 1903 година в известната българска гимназия тук се събира Централният комитет на организацията начело с Иван Гарванов и 12 представители на отделните райони: Цариград, Одрин, Сяр, Кукуш, Солун, Гевгели, Воден, Велес, Скопие, Струмица, Битоля, Радовиш. Те решават през лятото на настъпващата 1903 година да бъде обявено повсеместно въстание в Македония и Одринско. Според решението на Конгреса, няколко месеца по-късно, всеки революционен окръг трябвало да проведе свои окръжни конгреси, на които да се обсъдят конкретните действия на въстанието. Два конгреса се оказват исторически. Представителите на Битолския революционен окръг се събират в родното село на Даме Груев, Смилево, и решават въстанието в Македония да бъде обявено на Илинден, 20 юли нов стил, стар стил 2 август. Конгресът на Одринския революционен окръг се провежда в местността Петрова нива, Малко Търновско, и решава въстанието в Тракия да избухне на Преображение, 6 август нов стил, стар стил 19 август. На 2 август 1903 година селският свещеник на битолското село Смилево освещава знамето на Битолския революционен окръг. Над 200 въоръжени мъже нападат местния турски гарнизон. Започва въстанието за освобождението на Македония. През нощта на 2 август въстават и останалите околии на Битолския революционен окръг: Крушевско, Демир-Хисарско, Преспанско, Охридско, Костурско, Леринско, Прилепско и Кичевско. В един от въстанническите центрове, Крушево, е установено смесено управление на местното население, включващо българи и власи, известно в историята като Крушевската република. Не по-малко героична е и борбата в Странджа, където въстават Малко Търновско, Бонар-Хисарско и Лозенградско. Навсякъде вътрешната Македоно-Одринска революционна организация отправя апели към въстанието да се присъединят и другите народности – гърци, власи, турци, за да се борят заедно срещу властта на султана. Обект на специална закрила е мирното мюсюлманско население. Но въпреки това в Илинденско-Преображенското въстание участват само българи. В началото на септември пламъкът на въстанието започнал постепенно да гасне. Настъпващите турски войски и башибозук избивали българите и опожарявали селищата им. Въстаналите в Македония и Одринско не можели да продължат борбата със свои сили и се обърнали за помощ към правителството в София. От Битоля бил изпратен специален апел.
Главният щаб счита за свой дълг да обърне внимание на почитаемото българско правителство върху гибелните последствия за българската нация, ако то не изпълни дълга си спрямо своите единородни братя тук. България обаче се оказала неподготвена да изпрати свои войски в Македония и Одринско. Имало опасност страната да попадне в международна изолация и да бъде заплашена от война с всичките си съседи, ако окаже помощ на своето население в двете области. Единственото, което можела да направи майката родина за своите страдащи чада, било да даде подслон на бежанците. Над 30 000 македонски и тракийски българи напуснали родните си места и потърсили спасение в княжество България. Изразена в цифри, тъжната равносметка от Илинденско-Преображенската епопея е следната. Опожарени са 201 български селища с 12 000 къщи. Избити са около 1000 въстанници и близо 4700 българи мирно население. С цената на много жертви, епопеята от 1903 година остава в нашата история като най-високия връх в българската национална революция.